Кога за последно държахте оръжие? Били ли сте в казарма? Колко бързо можете да стигнете до най-близкото бомбоубежище? Ако трябва да бъда честен, не бих могъл да отреагирам в ситуация на война. Казармата отпадна 1 година преди да трябва да постъпя на служба и никога не съм влизал в бомбоубежище. Гледах няколко ютубъра, които споделиха да не се притесняваме от войната и че нямало никакъв проблем. Кое по-точно не е проблем? Войната в Украйна е факт и нищо не се знае. Вярно е, че медиите спекулират, използвайки своята власт и изсипвайки тонове ненужна информация, като объркват населението. Но също така е факт, че никой не знае какво ще се случи. Не бях гледал толкова много телевизия от години, защото реших да се запозная с конфликта. Основната причина Путин да започне война очевидно е, че не иска да граничи с държава, която е членка на НАТО. Единственият, който знае повече по тази тема, е самия Путин. Единствено той може да каже какви са точните му мотиви и за това няма да се опитвам да го анализирам. Защото не съм експерт по геополитика, но и не е нужно да бъда, за да виждам голямата картина. Тогава защо записваш това видео, Цеци? За да споделя моето мнение, а след това да отговоря на въпросите ви. Как ще се отрази това на бизнеса? Възможните изходи от войната са точно 3. Първият е Украйна да отстъпи и да създаде ново правителство, което е в полза на Русия, да даде част от териториите си на Русия и по този начин да се признае за победена. Да продължи войната, в крайна сметка това означава, че конфликтът ще продължи дълго време и всички знаем как ще приключи. И третият вариант е най-лошият. Това е Трета световна война. Оставете коментар по темата, какво мислите по въпроса. Най-важният въпрос, който ни вълнува, свързан с бизнеса, е как това ще се отрази на световната икономика. За съжаление, съвременният човек може да изкара цял живот без да осъзнава, че е страхливец. Нека се замислим малко какво всъщност ще се случи, ако конфликтът се задълбочи и България бъде въвлечена в него. Последните 2 години бяха тежки. Особено началото на тази година вече се усеща сериозната инфлация. Но дори да не сполети хиперинфлация и да загубим почти всичките си спестявания, ще бъде нищо в сравнение с война. Можете ли да се отбранявате и осъзнавате ли, че това ще е много по-лошо от всяка икономическа криза, която предстои? И преди съм задавал въпроса многократно, какво ще направите, ако няма храна в магазина. Но този път нека да помислим сериозно и да се зададем въпроса, защото и това е един от възможните сценарии за развитие на ситуацията в бъдеще. Не казвам, че ще се случи със сигурност, но има такава вероятност. И все пак, ако това се случи, гледайте това видео. Нека преминем към въпроса. Как ще се отрази една война на бизнеса? Вече получих имейли от няколко банки и няколко сервис провайдера, че преустановяват транзакции към Беларус и Русия. Много неща вече се объркаха и ще се объркат още повече, дори и да излезем от конфликта по възможно най-бързия начин. Но те няма да засегнат за момента по никакъв начин онлайн бизнеса в България, Англия и САЩ, където всъщност продават по-голямата част от зрителите на моя канал. Но ако се стигне до там, че България да бъде въвлечена във война, последният проблем ще бъде дали можем да изкарваме пари чрез онлайн търговия. Защото те няма да ни трябват особено много. Когато започнат да летят бомби над главите ни, последният ни проблем ще бъде колко пари имаме в банковата си сметка. Естествено, очаквайте ръст на цените на горивата, металите, зърното. Няма да анализирам дали България е подготвена за военни действия, но ще кажа само, че населението не е. Ако ние не сме подготвени, то дори и държавата да е, това няма да ни помогне. Ако не знаем какво да правим в определени ситуации, дори да имаме необходимата екипировка, няма да се справим и това е факт. Призивът ми към вас е да гледате какво ще стане, ако конфликтът между Русия и Украйна се превърне в Трета световна война. Ето в това видео. До скоро!